Здравейте отново. Продължаваме с новина от последните минути. 8-годишно дете е ударено от гръмотевица в Бургас. Момченцето е в безсъзнание и е откарано в реанимацията на университетската болница. Елеонора Дъбова сега с подробностите. Здравейте! Към 18.40 бургаско семейство с двете си деца, момиче и момче, е застигнато от бурята по време на разходка. Семейството е опитало да се скрие под най-близкия ресторант, но преди да успее, момченцето е поразено от гръмотевица. То е откарано в безсъзнание към университетската многопрофилна болница за активно лечение в Бургас. Това, което ни съобщиха през последната минута, е, че състоянието на детето остава тежко и е с опасност за живота. Продължаваме да следим неговото състояние. Кореспондентът ни Елеонора Дъбова предава. Още за случая очаквайте и на нашия сайт, както и в късната емисия.